След кратката пауза, сега на гости ни е фотографът и писател Изабел Любастар, чието последен обект на интерес са графитите в София и въобще в цяла България. Последните 4 години тя прекарва, обикаляйки и столицата, и цялата страна в търсене на най-уникалните и хубави графити творби, ако мога така да се изразя. Сега ги е събрала в една изложба в София, която вчера отвори врати, и сега се надявам от нея да разберем как се стигна до тази изложба. Добро утро, Изабел. Добър ден. Добър ден. Вие говорите български, но все пак превод в ефир ще ни направи вашата приятелка Десислава Митова. Да, мерси. За да не ви затрудняваме твърде много. Как се стигна до тази изложба? Eh bien, je remarque que les graffitis et les tags dans Sofia sont très beaux et depuis 2 ans environ sont de plus en plus nombreux. Забелязвам, че графитите и таговете в София са много красиви и от 2 години насам стават все по-многобройни. Добре, защо графити? Parce que en tant que poète, j'ai un regard assez acéré pour rechercher la beauté partout où elle est. Et pour moi, c'est une forme d'art qui est quelque chose de magnifique ici en Bulgarie. Тъй като съм поетеса, търся красотата във всяко едно нейно изражение и намирам, че българските графити са много красиви. За мен това е форма на изкуство. Je les photographie depuis 4 ans, mais il y a, d'après moi, une évolution certaine en qualité et en quantité depuis 2 ans dans les graffitis de Sofia. Снимам ги вече от 4 години, но забелязвам, че от 2 години насам има значително развитие и в качеството, и в количеството. Това означава ли, че имате опит с снимането на графити и преди да дойдете в България и че те са интерес за вас? Non, j'écrivais de la poésie depuis très longtemps, mais j'ai commencé à faire de la photographie en arrivant en Bulgarie parce que les mots bulgares me manquaient pour transmettre les émotions que je souhaitais communiquer. Не съм снимала преди това. Пиша поезия от много отдавна, но започнах да снимам откакто съм в България. Тъй като не знаех добре български и ми липсваха думи, чрез които да изразя красотата, която виждах. Parce que l'image est un mode de communication universel. Тъй като образа е универсално средство за общуване. Et j'ai donc été frappée... Като цяло, може би. За изкуство говорим в момента. Всякакъв вид изкуство. Oui, et selon moi, il y a ici en Bulgarie de jeunes peintres qui ont énormément de talent et je voudrais mettre en avant leur travail et présenter leur œuvre au public. Убедена съм, че в България има млади художници с огромен талант и бих искала да го изтъкна и да го покажа пред широката публика. Какво ви доведе в България? Как попаднахте в нашата малка страна? Qu'est-ce qui me plaît, c'est ça? Доста по-бедна от Франция. Ce sont des raisons professionnelles puisque mon mari est enseignant au lycée français Victor Hugo. Дойдох по професионални причини, тъй като съпруга ми е преподавател в френския лицей Виктор Юго. Néanmoins, nous avions choisi comme destination un ancien pays communiste. Nous voulions vivre dans ce type de pays et je suis très heureuse depuis les 5 ans que nous sommes à Sofia. Избрахме да се установим в бивша социалистическа страна, защото много ни се живееше в такъв тип държава. На вас и на вашето семейство. Да. Наистина. Да. Живеело ви се в бивша комунистическа държава. Правилно ли ви разбрах? Un ancien pays communiste pour en suivre l'évolution qui est, selon moi, très rapide. Да, защото исках да проследя развитието на държавата, което според мен е много бързо. Имате предвид посткомунистическото развитие на държавата, което е интересно за вас. Depuis les 5 ans que nous vivons ici, nous avons déjà ressenti beaucoup de différences. Тук сме от 5 години и вече усетихме значителни промени. Нека имаме снимки от изложбата. Нека да ги видим сега, като фон ще ги пуснем. Ще продължим да си говорим в студиото, разбира се. Кажете ни едни от най-добрите майстори в изкуството с графити са немците, французите, всички го знаем. Според вас, българите на какво място сме? Oui, il est important de savoir d'abord que ces photographies sont des 2 expositions, l'exposition actuelle et l'exposition précédente qui a eu lieu le mois dernier, que j'ai fait sur le Sofia Street Art.
Искам да кажа най-напред, че тези графити са от двете ми последни изложби. От тази, която се откри вчера и от предишната, която от преди един месец, София Street Art. Et ensuite que j'ai choisi uniquement des artistes bulgares, puisque je veux valoriser les artistes bulgares pour ces expositions. И се спрях единствено на български артисти, за да изтъкна тяхното творчество в тези изложби. И какво намирате в тяхното изкуство на българските? Excusez-moi, et que ensuite, les photographies de ces deux expositions sont uniquement des graffitis de Sofia. Je n'ai pas choisi les autres villes de la Bulgarie. Ce sont deux expositions dédiées uniquement à Sofia. И двете изложби са посветени единствено на София. Не съм показвала графити от други български градове. Но всъщност вие сте снимали, обикаляли сте из България, търсили сте, намирали сте, снимали сте от цялата страна? Oui, je les cherche de partout. Je me promène partout en Bulgarie. Et à Sofia, je vais dans les endroits les plus incongrus, les plus abandonnés, les plus spéciaux pour trouver ces graffitis. Да, обикалям навсякъде търся графити и в София влизам дори в най-тъмните кътчета, за да потърся интерес. Може ли да се каже, че това е ваше хоби? Да снимате специално графити? Pas seulement les graffitis, mais comme j'ai le projet de réaliser un livre sur l'art urbain bulgare, un livre qui va s'appeler Bulgarian Street Art, je me concentre en ce moment sur les graffitis dans la photographie. Не снимам само графити, но тъй като в момента подготвям един проект, това ще бъде книга наречена Bulgarian Street Art, затова съм се съсредоточила в момента върху графитите. Какво друго ще има в тази книга? Il y aura des interviews et des pages spéciales dédiées aux artistes, des chapitres spéciaux dédiés aux artistes dans lesquels ils vont collaborer avec moi. Ще има специални глави, в които ще представя различните артисти, сътрудничим си с тях. Добре, разкажете ни с оглед на това, което вече споменах, за това, че в Европа едни от най-добрите улични творци на графити са, може би, французите и немците. На какво място стоят българите? Les meilleurs graffitistes, c'est les Allemands et les Français. Est-ce que les Bulgares, comment tu les situes? Je pense qu'ils ont un très haut niveau de créativité qui est en train d'exploser actuellement. Et leur très haut niveau est dû au fait que pour un grand nombre d'entre eux, puisque j'ai réussi à les rencontrer, sont issus des Beaux-Arts et sont diplômés de l'Académie des Beaux-Arts. Смятам, че са много съзидателни, стават все по-творчески настроени. Една от причините е, че голяма част от тях са завършили художествената академия. Et cela veut dire que ce sont des peintres professionnels et certains d'entre eux d'ailleurs, en plus des peintures urbaines, réalisent des peintures et peignent des tableaux. Parfois même font des expositions. Това са професионални художници. Голяма част от тях, освен да рисуват по градските стени, правят и истински платна. Защо повечето от тези художници, доста от които творчеството им наистина е уникално, защо решават да останат анонимни? Ils n'ont pas tous décidé de rester anonymes, mais en général, ils peignent avec un pseudonyme parce que le graffiti est encore un phénomène qui n'est pas très bien perçu en Bulgarie. La plupart d'entre eux, quand même, m'ont dit qu'ils essayent de peindre dans la légalité. Не всички държат да са анонимни, повечето рисуват от псевдоними, но причината е, че в България рисуването на графити не се възприема особено добре. Това обаче не е феномен само в България. В смисъл, в доста държави това всъщност е нелегално. Oui, et la Bulgarie est même plutôt en retard pour ce phénomène. Vous ne comptez pas passer quelques photos dans le fond de l'écran? За паметника ли споменава в момента? Не. Казват, че даже България се бави по отношение на света за Да, ние се бавим в много отношения, но интересно, че го казвате дори в уличното изкуство, че имаме забавяне. L'art de la rue est beaucoup plus développé dans les autres pays d'Europe et dans ces autres pays, il existe déjà des livres sur l'art urbain. Il n'y en a pas encore en Bulgarie et c'est pour ça que je veux faire ce livre. Je pense que c'est quelque chose qui doit exister, qui mérite d'exister. Градското изкуство е много по-развито наистина в другите европейски държави. Има книги, които са му посветени. Ето защо аз ще издам първата, тъй като смятам, че заслужава да бъде представена. Във Франция също е нелегално. Какво е отношението на французите към този вид Le statut est mixte et est assez délicat, c'est-à-dire que c'est à la fois illégal et reconnu en tant que forme d'art propre.
Във Франция има малко двойствено отношение към тези артисти, тъй като хем са нелегални, хем това е признато като форма на изкуство. От кого е признато? От кого? Il existe de nombreux livres d'art sur le graffiti en France. Съществуват много книги, посветени на тези графитисти. Et de nombreux artistes urbains sont reconnus absolument et sont célèbres. Mais par la société? Cela dépend des gens. Le public a des réactions très diverses et cela dépend du niveau des graffitis. Не мога да кажа, че имат пълно обществено признание. Зависи от артиста, от неговите графити. Каква е границата между изкуството и вандализма в графитите? Où est la frontière entre l'art et le vandalisme dans les graffitis? Je dirais qu'elle se situe au niveau de la qualité de la production parce qu'il y a évidemment des choses abominables, mais il y a d'autres choses qui sont de véritables tableaux urbains. Бих казала, че зависи от качеството. Има някои неща, които са наистина отвратителни, има други, които бих нарекла градски картини. Такава една градска картина ли според вас беше случаят с паметника на Съветската армия, който съм сигурна, че знаете за какво става въпрос, знаете за този случай? Oui, et j'en ai parlé un petit peu hier à l'exposition avec quelques artistes et tous entre eux ne sont pas d'accord et ils considèrent que ce n'est pas du graffiti parce que cela a été fait sur un support qui existait déjà. Вчера поговорих по този въпрос с няколко майстори на графити, които дойдоха да посетят откриването на изложбата ми. И самите те имат спорове помежду си, приемат, че това не е графити, защото е направено върху основа, която вече е съществувала. Comme les statues sont déjà une œuvre d'art, on ne peut pas repasser une couche par-dessus pour en faire une autre, selon eux. Тъй като самите статуи са произведения на изкуството, няма причина отгоре да се нанася слой боя, за да се превръщат в нещо друго. Tu peux lui demander, elle m'avait dit qu'elle passerait des photos, j'ai l'impression qu'ils ont... Je ne sais pas. Да, пита дали снимки ще покажа. Ние ги показахме вече, да. Показахме ги вече. Il y a вече. quelques très bons auteurs dont j'aimerais pouvoir citer les noms éventuellement si on montre leur travail. Би искала да види някои снимки, тъй като някои автори са изключително добри и може да спомене имената им. От тези, които самата тя е предоставила. За съжаление, вече времето наистина много напредна. Аз по едно време не знам, може би не сте разбрали, че ги пуснахме като фон. Да. Снимки от самата изложба. Oui, les photos да, étaient pour за съжаление нямаме време отново да ги пуснем. Трябва да приключим разговора, за което съжалявам, но времето никога не ни стига. Бих искала само още един път да напомня на нашите зрители, ако искат да видят изложбата София графити, могат да го направят в Dada Cultural Bar.